Aduh. Yaşa bu vineta. Haydi haydi yaşa. Ini kan, aku cut di terus Moviana tuka, Rodi telite. Hadi gel. Yedi mi? Şa, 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 şa. Yaşa ya. Hey, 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 hey. Оригинал усумако ми специално. Също така са принцеси да работят специално. За шик специално. За дюсимите за всички прекрасни гости. Оригинално. Яша Борито. Яша. Илиган Солон. Поздраве много специално Анжелика Дисайви. Айде за оригинално. Яша, яша. Яша бега. Зубатко ми оригинално. Ага вече. Яша, яша, яша. Идемо. Аха, аха. Шей, шей. Това е бате! Най-вече поздрави много специално за нашия врат с шефа, оригинално. Пристига една голяма бара от 100 евро, оригинално. Яшаме шампиони! Еле? Ше! Ходи баба! И така, поздраве много специално за най-щастливата майка. За най-гордата майка специално. За майката на Ушик Пренес. Оригинално. Ша! Пристига още една бара, още 100 точки. От батко ми Мустафа оригинално. Поздрави от бате Муси, шампиона на социално за малката принцеса. И за всички на дансинг оригинално. Искам да кажа само нещо на тези прекрасни хора. По оркестър Буре Гелеби Лисричи, Ямур Демеди, Чамур Демеди. Полета се отложи, всичко се отложи, но Буре до мен си държи на обещанието. И сме тука на ръка. Пристига Донсери и много специално за Георги Бурито.
Поздрава и специално за всички на данси. Хайде багано бурито. Яша. Ойде. От името на шефката и на шефа кани всички гости тук на Дансинга, който можал добре игра със семейство, да заповядат тук на Дансинга. За шефката оригинално и за принцеса Ушек оригинално. Ойде яша! Шефката, шефката. Шефката, шефката. Шефката, шефката. Шефи, види сметката! Яша! И сега соло вървачена. Дами и господа, леди са джентлмен, пристига още 100 евро от шефката. Интересно е, виж откъде вали парите шефката. Това за първи път виждам още 100 евро! Още 100! Яша шефке! Аха! Аха! Шефката, шефката! Още 100! Още 100 евро! За шефката, шефката! Няма И сега стана 500 евро от шеф. Първоначална сума. Айде, Яша! Яша шефката! Айде бе! Ша! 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 Яша! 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 Yeah!